Господин Русев, минутки след репетицията на сцената на Старозагорската опера, как усетихте сцената и въобще Стара Загора? За сега чудесно всичко. Много приятно съм изненадан от ниво на оркестъра и на подготовка, на търпение, на доброжелателност. Това за мен е всъщност за първи път. Участвам тук в концерт. Най-близката ми изява беше в Нова Загора, в театъра на Минко Балкански, тъй като имам честа да съм много близък с него. Невероятно български патриот, в най-добрия смисъл на думата. И така една много, почти в края на юбилея на Сен-Санс, една много интересна програма предлагаме тук на Старозагорската публика. Надявам се многобройно утре вечер от 7. И първо среща с майстрото и с, естествено, по-голямата част от колегите. И съм много щастлив и очаквам с нетърпение концерта. Господин Кринчев, вашите чувства какви са след тази среща? И другия ми въпрос е свързан с програмата. Как съставихте и още на какво се спряхте? Първо, за мен е изключителна чест да свиря с такъв цигулар от неговия ранг. За мен това е, как да кажа, изключително, огромно удоволствие. Няма как да го предам с думи. Надявам се, че осъмнявам да партнирам и всички колеги от оркестъра да партнираме наистина по начин, по който максимално да се чувства и Светлин свободен и да може да направи всичко това, което трябва да бъде прекрасно. Като звук, като ритъм, като организация, просто неща, които за жалост музиката не може да се разкаже с думи и за това единственият начин е наистина да се чуе и да се съпреживее. В програмата беше сравнително лесно, защото идеята дойде от него във връзка с 100 годишнината от смъртта на Сен-Санс. И тогава по някак си по естествен начин дойдоха и другите произведения, които закачат от по-ранния френски романтизъм, та стигат чак до късния на Форе и, както някои го определят, даже като преход към символизма леко. Разбира се, естетиката на френска музика винаги е плашеща за България. Това е както Моцарт и Хайдън, са едни композитори, които колкото и да изглеждат лесни, понякога, нали, започват едва ли не младите хора да се учат с тях. Когато вече завършваш, разбираш, че много от нещата все още не знаеш. Или пък когато даже вече си на края на професионалната ти кариера. Програмата е подбрана все пак във вид, в който да се усети и популярността, която носят тези самите произведения. Аз лично избягах от някакъв симфоничен цикъл, защото и все пак колегите от оркестъра, ние повече сме вътре в оперната музика и за репетиции за някаква симфония ще ни трябва малко повече време. Това е удоволствие, огромно. Само мога да поканя публиката. Съзнавам, че тази ситуация е доста сложна, но повярвайте, това е първото гостуване на Светлин на тази сцена. Първото гостуване, мисля, че с този оркестър, нали? Да. И това е единствен шанс. Вие свирите на всички възможни най-известни световни сцени. Сега няма как да не ви попитам какво е усещането, разликата между усещането на една наистина световна сцена и тук в Стара Загора, която е скромна сцена в сравнение с другите мащаби. Всеки един концерт е уникален и това го прави интересен. Тук говорим за споделяне на една история, на чувства, на емоции, на ако щете, на клетъчна основа, един резонанс, който няма как, една вибрация, която няма как да се човек да се докосне до някой, не е на концерт на живо. Значи, акустиката не е от най-щедрите, защото все пак е по-скоро театрален тип акустика, но преживяването те първо предстои и след това ще мога да кажа какво е. Какво се е случило с публиката, защото ако свирим сами, това, нали, не е същото и не е целта на музиката, но аз съм изключително щастлив и просто очаквам наистина с нетърпение какво ще случи точно по време на концерта с тия взаимоотношения с хората, които ще присъстват тук. Понеже живеем от 2 години в странни времена, особено за хората на изкуството, тези времена като че ли ни накараха всички да си преподредим приоритетите.
как вие оцелявате и какви бяха най-големите ви предизвикателства за тези години двете? Не бяха две, по-малко бяха. Наистина ужасен период, който няма смисъл изобщо да се опитам да коментираме за всички, абсолютно всички хора на тази планета. Много е тъжно, защото една голяма част от човещината за мен се просто се загуби. Дори от факта с хората не се прегръщат, да не се целуват, да не се ръкостискат и така нататък. Но за мен в първоначално това ми даде възможност да, така в мисъл, да сърфирам в някакви екстремни темпа на грабене на вълните, да се потупя, както се казва, в по-дълбоки води и да си направя наравно сметка на вече на средна възраст. Кое е важно, кое е интересно, към какво бих се стремил и така мога да кажа, да си призная, че доста организирах по съвсем различен начин живота си. Напуснах оркестъра, който ми даваше така една финансова основа, материална сигурност. Занимавам се с... Имам по 6 студента само в Парижка консерватория и в Женевска консерватория. От всичко друго е вече като свободен електрон, нали, така по-рискова ситуация с нали, неизвестни... Не е страх, но по друг начин са нещата, когато човек няма тази стабилност и сигурност. Но това го прави интересното и всъщност ми дава възможност и време и за личен живот, и за подготовка, и за спортуване. Доста неща, за които не оставаше време. И съм, за съжаление, в България нещата не са както в миналата седмица бях в Швеция, където никой не може въобще да се сети, че е имало COVID или каквото да е било. Пълни зали, транспорт, никъде няма един човек с маска, нито на летище, нито нищо. Има малки деца на спектакли, на концерти, живота си абсолютно нормален. Няма е нито, за разлика от Париж, където е още по-мръсно, където хората са още по-агресивни, още по-стресирани. Нали, просто има много моменти, където нещата вече това е отминало и искрено се надявам, че и тук при нас това ще се случи съвсем скоро. Според вас остави ли някакви последствия тази криза, от която още не сме, ние в България още не сме излезли? Никой не е излязъл от тази криза като цяло. Някои хора претендират, че са излязли. На други места е по-лесно, например, защото в Швейцария почти всички, които имаха билети, дори за абонаментни цикъри и такива работи, ги под формата на едва ли не спонсорство, ги си оставиха. Никой не си искал парите обратно от билети, например. И въпреки всичко в Швейцария пак от добрите примери, защото залата е пълна, музикантите са без маски, публиката също е така някакси по-нормално. Но последствия има и, за съжаление, ще има все още. Се опасявам. А в преподавателската ви дейност имаше ли пренареждане, да кажем? Освен, че сте намалили броя на студентите. Не, броя на студентите си остана същия. Тоест, те са малко повече часове, защото в Швейцарската консерватория няма асистент, докато в Париж има. В Париж бях платен отпуск за последните 4 години. А дъщеря ми като млада студентка, първи курс на току-що навършени 16 години и не завършено на училище, което прави, защото е доста сложно като съчетание, е вече и тя самата в това прекрасно прекрасен университет и академия в Париж, където се върнах. Така че имаше в самото начало няколко сътресения поради обучението онлайн, но това беше за много кратък период от време. И в Париж, и в Женева това е присъствено без никакви ограничения и съм нормално. Да, са учите си присъствено, още не, да. Не говорим. Да. Да, и оркестър, студентски, и индивидуалните уроци, всичко се върви. При спазване на сертификати, предполагам, или не се изисква? Да, изискват се. Изискват се. Кажете нещо за вашите приоритети, господин Кринчев. Какво ви... Поразместиха ли се пластовете на ежедневието и въобще на отношението? Както и Светлин каза, може би някои от по-човешките искрени такива отношения останаха малко по-назаден план. Тази дистанция много ме притеснява, например, това разслояване, което се случва на, как да кажа, негласно на вакцинирани, невакцинирани хора с зелен сертификат или не. И може би проблемите са много по отношение и на обяснението на тази пандемична ситуация. Всяка държава по различен начин, познавайки народопсихологията, би трябвало да реагира в това отношение. За жалост, като че ли България поизпусна някои моменти.
Не крие, че сътресенията и при нас не са малки в Стара Загора, в оркестъра. Все още има колеги, които не са вакцинирани. Те са принудени пък да правят през 2 дни такива бързи тестове, за да могат да работят. Няма да говоря на тази тема. Мен повече ме притеснява факта, че преподавайки в академията, тази дистанционна форма е доста пагубна за музиката. Говоря за индивидуалните часове. Трудно може човек да навлезе в някаква дълбочина. За жало все пък процента на студентите все още е твърде малък на вакцинираните. Но така или иначе съм оптимист, даже от следващата седмица ще започнат присъствени часове специално за индивидуалните дисциплини, особено тези, които са вакцинирани, защото те пък нямат право да, как да кажа, да се лишават от тази възможност да работят с преподаватели, да работят с оркестъра, с академичния, колкото и може би в намален състав. Но тази консултативна учебна дейност е необходимо да продължи, защото музиката е изкуство, което за жалост не е като художниците. Може да седнеш, ще го нарисуваш, може да го скъсаш после, можеш да... Да, много неща има, които са специфични за това. Господин Русев, на каква цигулка свирите в Стара Загора? До съвсем скоро свирих на цигулката, която е непрекрасния фиш, който видях преди малко в операта. Това беше една така цигулка от златния период на Антонио Страдивари, най-големия майстор на всички времена, предоставена от Японската фондация, която обаче промени и комисии, и регламенти и така нататък. Аз имах шанса да свира на нея 9 години, но вече това не е случая. Разполагам с друг инструмент, който е още по-стар. Говоря за 1651 година. Много малък и на вид, и на размери. Говорим за 2 см на ширина, за 4 мм на корпуса, което е, нали, колкото е малко в милиметри, много малък инструмент, което е предоставен от Амунди, от франската фирма. Надявам се за известен период от време, тъй като аз имам 2 съвременни инструмента. С един от които, едната от цигулките, на която свири дъщеря ми, другата за сега не свири, на нея, едната е френска, другата е американска. Но трудно може човек да достигне до тези творби на изкуството. Инструмента се превърна спекулативно в творба на изкуството и са абсолютно недостижими за нас, музикантите. Как пътувате с нея? С застраховки, с сертификати, с писма за договори, за от кого е поверен, за какъв период от време, териториалност, всичко необходимо. Господин Кринчев, такава цигулка май не е свирила на сцената на операта. Не, разбира се. Не. Пак да приканя само слушателите и зрители да не спускат този шанс, защото това са шансове, които могат да се случат не всяка година. Разбира се, че съжалението е с директора на операта периодично да продължим да стимулираме симфонична дейност, такъв тип. Световни виртуози, казвате, така се казва цикъла. Така се казва, да. По световните сцени опитваме се да го поддържаме. Той, за жало, спря по време на пандемията, но първо, че имахме този златен шанс и той да има време светлин, да може да не гостува и просто да заповядат всички, които така са любители на красивата симфонична музика, която за жалост не много често звучи в Стара Загора. Да. Господин Русев, на финала на разговора един такъв въпрос. Какво трябва да притежава виртуоза за разлика от много добрия музикант? Виртуозността по принцип е свързана с период от живота на човек, т.е. от по-младите години. Колкото по-човек напредва в възрастта, толкова по-трудно тази виртуозност от чисто инструментална гледна точка става сложно. При мен цялото ми развитие беше на етапи. Нали, коя музика харесвам, на цигулари и композитори, после беше романтика, почти всичко съм свирал на хора от Брамс, които са написали, но наистина това са едни много интересни, така наречени жанрови пиеси, въпреки че не са кратки. И трите пиеси са дълги, са изключително сложни, трудни, много голяма взискателност иска и от оркестър, от акомпанимент, и трудно е да се определи, нали, не става въпрос за ниво на енергия, нали, на хормонална дейност или на адреналин, каквото да било, но по-скоро на подход, на технически възможности, на усет. Това не е музика, в която има абсолютно всичко, може би от най-романтичните страници, написани въобще в историята на музиката. Един такъв
калейдоскоп на тази френска литература, смесена с Изаи, който пък е белгиец, който направи преработката на едната от пясите, която по принцип е в оригинална за пиано. Да, много интересен въпрос. Трудно е да определя така виртуозността. За мен е най-интересен музикалния всъщност момент. Какво от музиката, по какъв начин може хората на един концерт да кажат аз тези там час и 15 минути утре програмата кратка е. Нали, по какъв начин другите, които не са били на концерт, например, са остаряли за този час и 15 минути. Други хора са забравили грижите вкъщи или на работа. Нали, това с това общуване, тази интерактивност, както се казва. В момента е много, много интересно. Това е свързано по-скоро с музикалността, отколкото с виртуозността, но виртуозността е не, по-скоро за така се изразяваме в едно една циркова виртуозност, не, което също се прави с усмивка, както при балетистите, както при спортистите. Но при нас това нещо няма как да се измери. Няма точкова система, няма хронометра. Така че един общ ансамбъл на изразяване на музиката и на споделяне на нея. Очевидно подкрепяте дъщеря си да следва вашите стъпки. Защо? Колкото и рядко тревожите ли се всъщност за това, че ще виждаме, поеме този път? Тревожи се за цялото следващо поколение. Ние вече сме изминали част от живота, защото живеем в странен живота. На ден си говорихме с близки това извън разговора, че нали, хора вярват в развитието на хората и че всъщност скоро няма да има нужда, може да се загуби на гласовите страни, защото няма да има нужда да изобщо да говорим. Не става просто дори за пени, за такива работи, защото двама души седят на хубав ресторан през маса и си пишат на нали, това. За мен все още така като старомоден човек е много фрапиращо, да. И живот е определено труден, но много интересен, тъй като няма нищо рутинно в това. Много обогатяващо и сложното го прави интересно за мен. Идеята е не да стане добре, да стане по-добре и да отиваме напред. Или пък надолу, нали, колкото по-дълбоко да бавим, толкова по-ниско слизаме. Нали? Но просто мога да съм полезен, надявам се, с някой друг съвет, въпреки че ни учи при мен. Сина ми също се занимава с музиката, пък сега на Валдхорна, но той е маничък. Още се надявам, че и те ще имат шанс за развитие и за да се занимава с музика. Много ви благодаря, за нас беше изключителна чест и за това, че отделихте от времето си. Желая ви успех утре вечер. Благодаря. Благодарим ви. Заповядайте.